lost my car and my home. I'm leaving for a destination I still don't know. Somewhere nobody must have duties at all. And if you like this, you can follow me. So let's go. Follow me. And let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me. We can go to a paradise of love and joy, a destination unknown, no, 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 destination unknown. The crowd, the air is clear, ocean's blue, I love that sound. We're happy for this destination we found. And if you want this, you can follow me. Let's go, follow me. And let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me, we can go to a paradise of love and joy, a destination unknown, no, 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 no. Създава, произвежда и е фактор, и е сила. И аз искам с вашите аплодисменти да наградите един човек, който мисли за хората, които работят в неговата фирма, който не спи, който създава, който произвежда, който е произведен в България. Господин Румен Иванов ще връчи наградата, която тази вечер е отредена за всички, които работят с Русия и за Русия. Господин Иванов, имате много приятели в тази зала. Много хора, които си купили апартаменти от вас. И госпожа Топалова ме попита, дали имате един апартамент за нея. Така че искам с вашите аплодисменти да възнаградите човека, който мисли, създава и работи. Произведен в България. А Кремъл, знаете ли как го посрещна Кремъл, господин Румен Иванов? Малки думи за вас. Много съм тронат от думите на госпожа Дриана Цонева. Искам да поздравя всички присъстващи. Мисля, че бяха малко в повече, но считам, че всички присъстващи заслужават това, което тя каза по моя адрес. Поздравявам ви, благодаря, че сте тук, благодаря, че работите и живеете в България. Русе. Моля ви, поздравете Русе.
В България забравихме да говорим за наука, господин Велоев. Не, говори се за наука и те първа ще се говори още повече за наука. Аз се радвам, че съм тук на този прекрасен форум. Имам възможност да се срещна с много от вас. А помните Българската академия на науките, нали? Моля ви се, къде сте? Забравихте ли нашата история? И сега статуетките. А къде е Винпром, Русе? Наталия? Къде си, Наталия? Очакваме Наталия на сцената. Аз само мога ли да добавя, че наградените тази година отново ще бъдат отличени. Наталия Казакова е една жена, родена в България. Имате една възможност да разкажете всичко за вашия труд, за хората, които работят във вашия Винпром, за хората, на които плащате или не плащате осигуровки, вие знаете. Държавата е такава, ние знаем всичко за всички. Но статуетката, която господин Румен Иванов, носител на приза Човек на 21 век 2008 ще ви връчи, е много специална. Тя е морална, както е казал поета, да каже някак народа. За народа говорим. Първо бих искала да благодаря на организаторите на тази прекрасна вечер. За осигуровките няма да разказвам, плащаме и заплатите и осигуровките. Работим, оцеляваме и успяваме въпреки всичко и въпреки всички, именно тук в България. И уверявам ви, че няма по-голяма награда от това българин, руснак, германец, англичанин, японец да каже, че най-хубавото вино, което е пил, е българското вино. Пожелавам на всеки един от вас, който произвежда или продава или рекламира български продукт, да изживее тази радост. Хубава вечер на всички! Аз искам само да добавя, че наградените тази година отново ще бъдат отличени със специална скулптура плодородие, дело на Румен Желев. Има ли някой в тази зала да не е опитал продуктите на Маджарови? Ако не сте опитали, сте загубили всичко. Искам господин Румен Иванов, носител на приза Човек на 21 век, специалната награда на програма Произведена в България, да връчи статуетката на фирма Маджарови. Произведени в България, с вкус български, с идентичност българска, с любов българска. Заповядайте, господин Маджаров. Благодаря за високата награда. Чувствам се радостен и притеснен. Искам да кажем, че да представя фирмата. Фирмата произвежда млечни продукти и колбаси и на българския пазар от 1994 година. Благодаря ви на всички. Има ли по-голяма награда от това да виждам очите ви и притеснени, и насълзени, и уважени? Благодаря ви, че ви има на българския пазар. Аз ползвам вашите продукти и се гордея, че ви има. Благодаря ви, истински. Подкрепете ме, моля ви.